към политическите теми. Няма подкрепа за втория мандат. Това обявиха Продължаваме промяната, Демократична България по повод разговорите с парламентарно представените политически сили за декларацията с законодателни промени за борба с корупцията. От коалицията съобщиха, че ще върнат неизпълнен мандата на президента. Подробностите ще научим сега от Рая Стоянова. Здравей, Рая! Здравейте! Точно така продължаваме промяната Демократична България. Са категорични, че няма да се ставят правителство с втория мандат и ще върнат папката на президента Румен Радев празна. Това се случи след като вчера те се срещнаха с почти всички парламентарно представени групи, освен ДПС, но така и не намериха подкрепа. Нека да чуем още. Аз искам да благодаря и на президента, който ни даде възможност да проведеме тези разговори и да тестваме дали в 50-то Народно събрание има воля да се справим с най-големия проблем на България в този момент, и това е корупцията и всичките зависимости. Няма да злоупотребяваме с времето и затова сме готови да върнем обратно мандата в първия удобен за него момент. Няма никакъв смисъл в момента да обсъждаме какво ще се служи в хипотетична ситуация. Нека да се връчи третия мандат, нека да видим кой ще бъде носителя, нека да видим какво ще бъде предложението. А в кулари коментарите не закъсняха. Станислав Балабанов от Има такъв народ нарече Демократична България, ще цитирам, заложници на болните амбиции на Кирил Петков. Има такъв народ, се целят в третия мандат, това още заяви той. А другата основна тема в кулуарите, това са пожарите. Според Делян Пеевски, държавата гори и трябва да се събере председателски съвет, за да се вземат решения какво ще се случи. Нека да чуем още. Хората в момента, които им горят къщите, дали се вълнуват от това кой е носител на мандата и кой залага цялата държава заради политическото си его в момента? Не, същите тия хора трябваше да дадат алтернативи. Те скриха зад фрагментираните си партийни избиратели. За първи път видяха разум в представителите на Демократична България в парламент, което ме учуди и изненада приятно. В крайна сметка те са заложници в момента на болните амбиции на Кирил Петков. Виждате, че на Кирил Петков му се ходи на избор. Смятам, че е редно ДПС ще го внесе след малко с предложение до председателката на парламента да има председателски съвет, където да поканиме отговорните министри, да видим какво има нужда държавата, ако трябва корекция на бюджета, да направи предложение на Министерски съвет, да се купат хеликоптери, да се отпуснат средства за районите за обезщетение. Видяхте, вие го отразихте по телевизиите, чудовищно е положението, изгоряли къщи, хора бедстват, държавата трябва да си е на мястото. Да, аз мятам, че вчера правителството си беше на мястото, премиера, вътрешния министър, военния министър, хората работиха, но нямат нищо, с което да работят. Двете теми в кулуари засегна и лидерът на Възраждане Костадин Костадинов. Той поиска оставката на служебния премиер Димитър Главчев, както и на вътрешния министър Калин Стоянов, защото няма достатъчна реактивност за пожарите в страната. Той заяви, че отиваме на нови избори. Това е от тук, колеги. Информация на Рая Стоянова. Благодаря.